Здравейте, приятели! Аз съм Коко Стоев и това е моят YouTube канал. Тук ще видите съвсем различно съдържание от това, което сте свикнали да виждате в TikTok и Instagram. Брат, харесал съм си едни патета. Пак ли 0-10, бе? Не бе, мани ги тя бабета, бе. Те вече на 0-10 и мина времето, брат. Сега на мода са 0-11-ките. Не те ли е срам да говориш така, бе? Това са малки деца. Първият ми клип е посветен на моята поредица за училищата. През последните месеци получих множество заплахи само заради видеа, публикувани в интернет. В този клип ще ви покажа защо това не е просто драма в интернет, а симптом на много по-голям проблем. Как започна всичко? Края на октомври започнах поредица за всички училища в София. Работя последния начин. Събирам информация от ученици, учещи в съответното училище, информация за училищната база, директори, преподаватели и неща, случващи се в самата институция. Имах стратегия да направя клип за всяко едно училище, за да може перспективата да е публична за всеки. Във всеки клип ползвах 3 основни критерия. На първо място, как се чувстват учениците в съответното училище, по какъв начин се отнасят преподавателите към тях и каква е училищната база. Тези критерии са важни, защото по този начин се демонстрира обективност. В противен случай истината може да бъде замазана с заучената фраза "Ама това са единични случаи". Поредицата започна напълно нормално, докато не качих клип, свързан с френската гимназия. Това е много ясно, бе. Имате ли готини учители? Как бе, Джефери, най-великият философ за всички времена, бе, Аристотел пасти да яде. Тогава дойде и първата заплаха. По думи на ученици, учещи там, учителка ме е нарекла с думата контингент и по нейни думи е щяла да ме закачи на дърво. Аз нито съм престъпник, нито имам подобно минало. Няма и да имам, защото ценностите ми не го позволяват. Тук въпросът не е обидила ли ме е госпожата, а нормално ли е човек на позиция, която възпитава деца, да говори по такъв начин. Второто училище, от което имаше заплахи и то в много по-големи мащаби, беше фризьорското. Ден след качването на клипа той беше свален, или по-точно ограничен с рестрикцията Unavailable in Bulgaria. За щастие, след обжалване от моя страна, клипът беше възстановен. Идва и пикантната част, но в общи линии тя е и най-тъжната. По думи на мои познати, в училището са викали хора при психолога, за да ги разпитват кой е дал информация за клипа. Впоследствие е имало наказания, а също така се говори и за изключени ученици. Представете си, казваш истината за училището ти и получаваш наказание, само защото си казал истината. Това не е училищна дисциплина. Това е навлизане в личното пространство на учениците по схема, която не прилича на образование, а на разследване за престъпление. След това от фризьорското са се обадили на директорката на моето училище, за да я уведомят, че са подали жалба за лъжа и уронване на престижа на училището. Искам да кажа, че фризьорското училище и престиж са две взаимно изключващи се неща. Друг силен пример, че се правят опити за цензура, е клипа за 96-то училище в Люлин. Както обикновено, много хора се свързаха с мен и информацията, която ми дадоха, беше предимно негативна. Защо ли? Ден след качването на клипа, изведнъж заваляха коментари от типа на "Това не е вярно". А интересното е, че част от тези коментари бяха написани от хора, които ми бяха дали информация за училището. Тогава попитах един от информаторите ми следният въпрос. От училището ли ви накараха да пишете тези коментари? И той ми отговори с: сами си направете сметка за какво говоря. Когато учениците са притискани да се отричат от собствените си думи, това вече не е просто училищен проблем. Това е възпитание в страх. И стигаме до кулминацията. След клипа ми за шивашкото училище, директорката на моето училище ме повика на разговор в кабинета й. Причината беше поредната жалба срещу мен. Този път обаче имаше една пикантна подробност. В тази жалба е имало допълнителен иск.
иск към отдела за киберпрестъпност в ГДБОП профилът ми да бъде перманентно изтрит. Да, правилно чухте. Перманентно изтрит. И тук искам да кажа нещо много важно. Директорката на моето училище Елена Георгиева подходи изключително човешки спрямо мен. Тя ме уведоми за намеренията на други хора и ми даде яснота какво се случва без да ме притиска. Това ми показа, че все още има човечност и професионализъм в тази прогнила система. Благодаря ви, госпожо Георгиева. На следващия ден обаче получих обаждане от районното в Костинброд. Да, колкото и странно да ви звучи, районното в Костинброд. Интересно е, че не искаха да отида в някое софийско районо, а държаха да отида точно там. В интерес на истината, полицейските служители бяха изключително разбрани и се държаха професионално. Проблемът дойде накрая, когато се опитаха да ме накарат да подпиша протокол, който ме акредитира като човек, който уронва престижа на учебните заведения. Не подписах протокола, защото ако го подпиша, на практика признавам вина в ситуация, в която се стремя да покажа недостатъците на българската образователна система. Вместо да се вземат мерки, се търси изкупителна жертва. И това е големият проблем. Искам да кажа, че информацията, която споделям в клиповете, е взета от ученици, учещи в съответните училища. Нямам за цел да срина престижа и авторитета на учебните заведения, а да покажа реалността такава, каквато е. А към засегнатите учители ще кажа следното. Авторитет се гради, не се получава по подразбиране от професията. Всички тези видеа са направени с една единствена цел – показване на трагичната действителност на българското училище. Трагичната действителност на българската образователна система. Ако не говорим за проблемите, няма как да ги решим. А сега искам да ви попитам нещо. Случвало ли ви се да ви натискат в училище, за да ме учите? Виждали ли сте с очите си как се прикрива проблем? Или ставали ли сте свидетели на наказание на ученик само защото той е казал истината? Напишете в коментарите. Аз съм Коко Стоев и това беше само началото. Тепърва ще става интересно.